И здравейте на всички, отново съм Darkplay12 и днес играм Pirates Caribbean Hunt. Ще видим ако PvP-то работи, виждате, логнах се от акаунта си и нека да започваме. Ако заради още, добре, заради този път. Creating Islands. Много съм развълнуван. Не знам що. Опитвам се да има материал, в който се говори за видеото, но това мисля, че не трябва да го издавам. Но както и да е, нека си репернем шипа. Шипа, да. Кораба. Перфектен английски. Всъщност, правилно казах шип на английски, мисля. А, не знам, ако има някакъв англичанин, къде го гледам и каже. Йей! Бета мултиплеер! Нека да започваме. Разбира се, към с Виктори First Raid. PV или PvP? PvP, айде PvP. О, леле, защо трябва да сърч така е? А, ето. Ама това е PvP 2 върса 2. Аре, ела. Виж при мене. Я. Дали се конектам към него? А, ето бе. Аха, влезахме PvP 2 върса 2. Нека започваме. Ще видите, че най-ботове. Вен се замислих дали пише PV или PvP, но както и да е. С моята кратка памет. Какво спрай? Уха! Леле, мале! Той изглежда много яко. Много добре се посрали за тази игра. Уха. Адма. Ти, вие изчакайте с мортъра. Опа. Издах, че има мортъра. Това е лошо. Вие само изчакайте с мортъра. Мортъра. Хайде, момиче. Момиченце мое. Аз имам и репер китове, нали знаете? Косес. Кралю. Още малко се приближи пичага. Само още малко. Айде да. Туф, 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 туф. Айде, ма. А? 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 Аз съм на макс апгрейднат, само да ти... Само да светна. Май, той е на макс апгрейднат, ма как си да е? Стреляй! Браво! Браво бе, PvP-то са измислили яко. Лично мен едно ме кефи браво на хората. Доста добре се постарали за тази игра. Че се завъртим, още малко ме подпукаме и нашия ще го отрепаме. То репер кит ли използва, бе? Ти репер кит ли използва, бе? Уенар чуя. Ще била. Ще бия. Кораджо е... Кораджо ли е? Какъв е? Не знам, ама... Като гледам... Ук-поп. Ук-поп. Ще яде много бой.
Пиджи, дома гледаш това видео. Не ти пожелавам. Вие моята им ли ще... Абе, то ми отрепа човек. И аз какво ще правим сега сам? И сега какво? Лука Поп ми еба майката на героя. Аз па на героя. На съотборник. И като гледам това тъп и го стреля. Лука Попчето. Сега си имам върх. Нали знаеш, че имам реперките, а? Бич. Знаеш какво става само да презареда? Той е потопен! Сещо! Ма ти си секънд трейче, бе! Е, какво сбораме сега? Ще те биеме ли или не? Еми, айде да те биеме, искаш ли? Добре, айде, ще те биеме. Сес. Сес. Как да е? Ще решиш ли да забиеш кораб? Така, боря ти... Ти знаеш това сега как ще го изтръскам, дами господа? Знаете ли аз това как ще го изтръскам? Сещо! Как ти дай? Насам? Айде! Макар че се смисли, че беше името на някакъв вънен кораб от миналото, не знам. Не съм много сигурен. И сега тук яде брутален бой това. GG, брос, GG. Само 600 ли ми даде? Това е гадно. Защо ми даде само 600? Оптимистите знаят, 200, мали как се излагам в това много грачене. Но както и да е, аз съм си такъв, аз се излагам. Пиви. 2v2, нека изиграем още едно. Айде. Тактон и лъл, нещо си там, 1000 парички, а там където да чеш. Вкарите в шип моторс и на шип с апгрейд. Менюто е тактон. Еми, знам бе, брат, аз вече превзех цяла куба и ти още ми го даваш този съвет, но ти поверя. Това е много полезно за мен. Аз съм толкова тъп, че не знаех. Саша, е много удобен момент да ми откаже тъчскрина. Нали? Ще е супер момент. А това там фрустрейт ли? Да. Лошо, че тук не мога да се такова, да се качват кораби. Фрустрейт корабчета. Ще бъде яко. Е, защо? Хайде да е. Как може толкова лошо с мене? Какво съм ти направил? Играта е лоша. Що не ми дава да си таком така, тук да мога да... Да гледам колко минути видеото, бог знае също. От така. Бас, имам ли Wi-Fi? Имам Wi-Fi, айде! А, не ми кажа, че сега ще по-шум от начало, всичко ще трябва включвам играта. Това е много предавно. Да ме кейфи вече. Ще бъдна програмата също. О, явно ще трябва да рестартираме играта, на мен не ми се получва, тъда много ви е харесало. Тъй дума ви е харесал този епизод, аз бях DarkPlay12, лайкнете, абонирайте се и до нови срещи.